Здравейте, приятели, как сте? Добре дошли в моя канал, аз съм Стас и днес е време за едно много специално FIFA 18 видео. Знам, че много искате FIFA 18 уроци в канала и също така отваряне на пакове. И много се чудих какво да бъде следващото видео. Отваряне на пакове, FIFA 18 урок. Отваряне на пакове, FIFA 18 урок. И си казах, вашата подкрепа е уникална, защо да не го направя пакове и FIFA 18 урок в един клип. Но освен това имам и готин подарък за един от вас. Време е за поредното призакаство в MySparks, а днес урока ще бъде за най-добрият ефтин отбор в FIFA 18, с който ще можете да се класирате за Foot Champions и да правите доста победи там, както казах, ефтин отбор без Роналдо, без Меси, без Неймар. И като казах, че отборът е без тези футболисти, е време да ви предизвикам. Кажете ми, кой според вас от тримата има най-големи шансове да вдигне световната купа по футбол това лято? Дали Меси с отбора на Аржентина, Неймар с отбора на Бразилия или Кристиано Роналдо с отбора на Португалия? Влезте в MySparks, отговорете на предизвикателството там, линк ще има в описанието и коментарите, а един от вас ще спечели уникална преносима батерия. Много е важно да напишете вашите отговори там, а не тук. Успех на всички! Сега взимам джойстика, ще ви покажа супер ефтин, уникален отбор, с който ще се класирате лесно за Foot Champions и ще правите доста победи там. И освен че ще ви покажа играчите, ще видите и най-добрите тактики и инструкции за този отбор. След това ще отваряме пакове, айде, време е за урока. Както виждате, формацията е 4-3-3, третата вариация на тази формация, но само ще започнем с нея, а след първата минута ще сменяме на 4-1-2-1-2 втората вариация. Започваме с нападателите, това са трима от най-добрите ефтини играчи на тези позиции. Виждате, отляво е Марсиал, отдясно е Уилиан, а за тази карта просто не знам какво да кажа. Много бързи футболисти с уникален дрибъл и не лош финишинг. Съветвам ви на тримата да сложите Chemistry Style Hunter. За да заздравим защитата, съм избрал трима дефанзивни халфове, както виждате на вашите екрани, 85 Матюиди, 80 Фернандиньо и 82 Бакайоко. Фернандиньо и Матюиди са доста сходни играчи. Тук може да сложите Chemistry Style Shadow на всеки един от играчите. И сега е време за защитата, която е много силна, и вратаря. Отляво е Лукако, не гледайте, че е 77. В центъра на защитата Бенатия и Баи, отдясно Валенсия и на вратата Буфон. Относно Лукако, казвам ви да не гледате неговия рейтинг, защото според мен това е най-добрият ефтин ляпбек в играта. Главната причина да мисля така е неговата уникална физика и вижте тази скорост. 87 ускорение, 91 спринт спид, такалите също не са лоши. Централните защитници също са много здрави и тук отново ви съветвам да сложите шадо на всички. Chemistry, т.е. то не гледайте на вашите екрани, че в момента е 97, просто трябва да смените позициите на Фернандино и Марсиал. И нека да ви покажа каква ще бъде формацията, когато започне матча след първата минута. Когато започне матча, цъкате пауза, пускате 4-1-2-1-2, втората вариация, както виждате на вашите екрани, и Марсиал става нападател, ето го и другия нападател. Уилиан ще бъде кам, отляво и дясно ще бъдат Матюиди и Фернандино в халфата линия, а CDM ще бъде Бакайоко. С неговите такали и физика е просто перфектен за тази позиция. След като матча е започнал, сменили сте формацията на 4-1-2-1-2 втората вариация, нагласили сте футболистите на техните позиции. Това са инструкциите, които трябва да им сложите. Слагате тези инструкции за всички защитници и Бакайоко, така те ще стоят в защита, когато атакувате. За Матюиди и Фернандино не слагате нищо, а за Уилиан, който е кам, му слагате Stay Forward, така ще стои винаги в атака, близо до двамата нападатели. И като казах двамата нападатели, на тях просто им слагате Get In Behind. След като знаете играчите и инструкциите, време е за тактиката. Скоростта ще бъде 70, защото може да си го позволите, особено с такива бързи нападатели. Пасинга 50, позиционирането да е организирано, за да имаме още по-стабилна защита. И сега, напред, пасинга ще е 60, центрирането 30 и шутинга 60. Но позиционирането ще бъде free form, защото така вашите нападатели ще правят наистина много включвания за защитата на вашите опоненти. Стигаме до защитата, 35 преса, така вашите защитници няма да са прекалено изнесени напред, 50 агресия и 50 тимуиц. Това беше урокът, приятели, надявам се, че ви е харесал. Напишете в коментарите дали искате още много такива в канала. А сега да започваме с паковете. Ще отварям за 2200 FIFA points от тези пакове. Айде да започваме. О, има бордове. О, мале, помислих, че е икона, нищо. Леле, помислих си, че е икона. Супер, нищо. И това е добре, Фред. CDM 83, толкова 13-14 хиляди коинс. Айде, следващия пак. Дали ще има пак бордове? Това е въпросът. Не, няма. Този път няма бордове. Англия, нападател, Арсенал. О, Дани Уелбек. О, има бордове! Супер! О, Информ! Какво се случва? Втора специална карта, Десенбек, Франция. Добре, Дебиши. Той също е около 12-13 хиляди коинс. Окей. Още един. Тези пакове не са зле.
така, дали пак ще има бордове, специални карти. Бордове, супер! Така. Испания. Педро, също така 1000 коинс. В този момент съм доволен. Е, този път няма бордове. Но пък пак ми даде 1000 коинс. Сега ще отворя един голд пак и после още два от тези. Тук не очаквам бордове, все пак това е голд пак. Да, очаквано, нищо не се падна. Искам бордове, бордове, бордове. Е, няма. Много добре започнахме, но не е чак толкова зле, отново ми дава 750 коинс. Айде, последният пак. О, бордове! Айде, айде, айде! Така. Чех! Да, чех! Супер, супер, супер! Много съм доволен от тези пакове, хора. Охо, и Мустафи! Чех е около 21 000 коинс, Мустафи е около 4500. С това ще завърши днешното видео, приятели. Този път имах късмет с паковете. Надявам се и FIFA 18 урока да ви е харесва. Напишете в коментарите какво мислите. И не забравяйте, че един от вас ще спечели много готина преносима батерия. Единственото, което трябва да направите е да влезнете в MySparks и да отговорите на моето предизвикателство. Кой от тримата, Неймар, Меси или Роналдо, има най-големи шансове да дигне световната купа по футбол това лято? Линк за предизвикателство ще има както в описанието на клипа, така и в коментарите. Моето име е Стас и беше изключително голямо удоволствие да направя това видео за вас. Ще се видим отново съвсем скоро и запомнете от мен, не позволяйте мишите си бъдат просто мечти. Чао, чао!